Здравейте, луди хора! Аз съм Мария. Аз съм Звезда. И това е Крайм кафе! Без много да се офлянкваме, започваме втората част на Джон Лист. Не помня докъде бяхме стигнали, но няма значение. Може би ще се повторя в някои неща. Надявам се да е интересно. Дори да се повтарям. Може и вие да сте забрали както мене. Да. Няма проблем. Между другото, аз съм забравила някои неща, така че няма проблем да се повтаряш за мен. На мен ми е интересно. Добре, да се припомним. Какво разбрахме от предния епизод? Джон Лист израсна в консервативно, силно религиозно семейство, което по-късно допринася за консервативната му натура. Той е бил в армията за някакъв период от време, след това започва да работи като счетоводител. През 1951 година се жени за Хелън Лист, вдовица, която вече е имала дъщеря от първия си брак. Джон и Хелън имат 3 деца, Пати, Джон Джуниор и Фред. Това предполагам, че го помниш. Да, все пак. Помня, да. Джон Лист, добър в работата си като счетоводител и с амбициите за израстване в кариерата си, но с сериозен проблем в социализирането и комуникацията с хора, няколко пъти бива наед на високи постове, но не след дълго е уволняван заради държанието му към колегите си. То е нормално, той е толкова консервативно семейство, като е израснал. То просто няма как. Ами не, има много хора, които израстват, според мен, в консервативни семейства с, силно религиозни, с строги правила и така нататък, но има два типа хора. Или стават абсолютно същите, според мен, или бягат от това да не са същите. Да, при него явно стават пълна противоположност на това, което, както са ги възпитавали. Но при него се е случило първия вариант. И то е много извратен вариант. Да. Поради причината, че той не се е разбирал с колегите си, бива уволняван от много места и заради това и паричните проблеми винаги са на лице. Разбрахме, че Хелън е страдала от сифилис, което в по-късен етап засяга и мозъка й. Това също допринася за изострянето на отношенията между Хелън и Джон. Тя в много от случаите не, след като е в последния стадий на болестта, имала нещо като деменция. И не е била на тази... Адекватна. Не е била изобщо адекватна, да. Аз само искам да попитам, защото не помня. Той се беше оженил за нея, тя е била болна от болестта. Да, тя е болна, когато те се женят. Не знам дали тя е знаела тогава, като са се оженили, че е била болна, но тя го научава малко по-късно, но тя не го казва на него. То се научава, че тя е болна след много години. Да. Когато болестта е в напреднал стадий. Да. Но през цялото време почти никой не знае точно какво и има. Не помня точно кога. Всъщност, тя дали му казва на него или той е разбрал от някъде другаде, не си спомням. Съответно, защото тя е болна, тя не може да работи. Тя реално цялото изкарване на пари... Не знам как точно са стадиите на сифилис, но да, тя през повечето време, той не се е налагал през това време, както знаем, те жените не са налагал да работят. В повечето случаи те са домакини, грижат се за децата. Това тя не го е правила, да е супер грижовната майка, тъй като тя се е извиняла с това, че постоянно не е добре, лошо и е налагало се повече време да прекарва в леглото и така нататък, докато те не са знаели всъщност каква е диагнозата на нейната болест. Това изостря отношенията им. Да, изостря отношенията им, защото тя става много, как да го нарека, вулгарна, агресивна към него и постоянно е била разочарована от него, постоянно го е сравнявала с бившия си съпруг и го е потискала изключително много. Не знам дали е било целенасочено от тази гледна точка, че натурата й е такава и просто не е изпитвала някакъв неприязъм към него, или просто психичните й проблеми са допринесли. Може би по-скоро и психичните проблеми са допринесли за това нещо. Да. През 1965 година Джон закупува къща в Уестфилд, Ню Джерси, на стойност $50,000 с помощта на майка си Алма. Семейството заживява там заедно с Алма. Както си спомняме, тя
им предлага да заживее с тях, тъй като тя дава по-голямата част от сумата за къщата. И тя живее в апартамента там, в Да, къщата. тя живее в Да го апартамента. напомня. Да. Но сметките за къщата са доста високи за възможностите на Джон и скоро след това той е пред банкрут. И за пореден път остава без работа. Той мисля, че беше почнал, тък му взима къщата, беше почнал като вице-президент в една банка да работи и след това Го уволняват, защото той не може да се справи с работата си и да движи екипа си и никой не го харесва отново там и го уволняват. И както се спомняме, Да. той прекарва доста дълго време в гарата, Четейки вестник. четейки вестници. Да, помня. Защото не може да признае пред семейството си, че и пред никого, че има нужда от помощ, че е без работа. И другото, което е, той не иска да се хване с каква да е работа, искал е да е на добра позиция, а и също така има да изплаща доста скъпа къща. Предполагам, че иска да започне с нещо, което ще му докарва добър доход. Да. По принцип е нормално, но редно е да не го уволняват от почтите му работи. Патриша Пати, това е голямата дъщеря на Джон, и Хелън също започва да създава проблеми на баща си. Казвам го в кавички да създава проблеми на баща си. След като отказва да посещава с него църквата всяка неделя, както помним, той е много стриктен за това, че всеки в неговия дом трябва да е религиозен, да обича Бог, да ходи на църква и така нататък, което няма нищо лошо. Ако на някой това не е неговото нещо, да. По принцип, винаги може да си религиозен, без да трябва да ходиш на църква или като цяло без да го налагаш. Всеки има някакви вярвания и редно е да си ги запази. Това няма лошо, да, но все пак, нали, са децата им, той иска това, което вярва той вярва, че е най-доброто и затова иска и те да са като него, защото вярва, че това е най-доброто. Да. Също така Пати е започнала да изучава театрално изкуство, което също не се харесва изобщо на Джон. Го приема добре, но все пак не успява да спре Пати. Напрежението в семейството расте с всеки изминал ден и сега ще разберете какво се случва след това. Няколко дни преди Джон Лис да пристъпи в изпълнение на плана си, събира децата след вечеря, за да им зададе важен въпрос. Въпросът е, цитирам го: кажете ми, как искате да бъдете погребани след като умрете? Как може да задаваш въпрос на децата си, как искате да бъдете погребани? По принцип се предполага, че пред тях има много живот. Да, точно това е. И аз размишлях най-вече върху това, нали, как децата са реагирали след такъв въпрос. Да. Предполагам, че възможно е да са много били стреснати, потресени и да не са знаели защо му питаш такива неща. Но те са го познавали. И аз с самото проучване за него, и аз го опознах. Сори. Съжалявам. Падат някакви работи, звездичка тук се разхвърля. И може би са знаели, че той е доста организиран човек. Искал е да предвиди някакви неща и такива въпроси може би го вълнуват от гледна точка на това, че да знае точно, нали, ако евентуално нещо се случи, да има варианти. Как? Всичко да е изпълнено както трябва, нали? Да, по принцип звучи логично, но все пак наша гледна точка е малко странно. Да, защото ти не си израснала в неговото семейство. Да. Може би ако бях, щеше да ми се струва окей. Предполагам, че не е за първи път да им задава някакъв странен въпрос, който ни отговаря за годините им. Той като цяло изглежда като странен човек. Да. Странна натура. Просто е психопатска натура. Като напомним и това, че е вървял навсякъде с костюм. Като тръгнем от там. Да. Нали се сещаш тези хора, които идват на вратата да ти чукат и да ти казват добрата вест? Те винаги са с костюми. Да. Да, и малко ме плаши това. Да, крипи са наистина. Да. И аз така си го представям него. Само, че той не ходи при хората, защото той не харесва хората и те не го харесват. Така че, добре. Със сигурност Пати, голямата дъщеря, е разбрала, че баща им планира нещо ужасно. Тя не е приела просто така думите му, защото по-късно, когато отива на практика в театъра, видимо е била разстроена и разсеяна по време на репетицията. След практиката тя остава насаме с учителя си Ети Илиано.
по негов разказ, когато я е питал какво се случва, защо е толкова разстроена днес, тя му казва през сълзи, че баща й ще я убие. Сега това всяко второ дете го казва, направя някаква простотия, казва баща ми ще ме убие. Да. И първо е решил, че е така. Шега. Да, не точно шега ми, прекалено драматизираш. Но след това Пати му казва, супер сериозна, ако баща ми се обади, за да отмени репетиция под претекст, че няма да сме в града, значи ще ни убие. И той тогава се е замислил и пак си е казал, това момиче прекалено много драматизира. Но тя е била толкова сериозна, че го е накарала да се зачуди. Възможно ли е нещо такова? Това са думите на Ед, които той казва доста след това. Той е написал и книга. Ще да малко повече пояснения за него. Не много хора вярват на това, което разказва след това. Има се причини защо. И след като няколко дни по-късно Джон Ли се обажда в театъра, за да съобщи, че Пати няма да присъства, тъй като им се налага да замине. Тогава Ед се зачудил дали е възможно Пати да му казва, да е била права, да му казва истината, а не просто да драматизира. Много хора смятат, че Ед Илиано е възможно да се измисля в повечето му разкази относно Пати. Защо? По-късно той издава книга и там разказва, че Пати е била лудо влюбена в него и не го оставила на мира, че не е влечението й по театралното изкуство, а самия той е бил причината тя да идва на репетиция. Егото тук проговаря. Не знам дали всъщност е егото, но... Но приятели на Пати спекулират, те не спекулират, те разказват, че всъщност е било точно обратната. И за това, което каза егото, тук говори, да, възможно е, ако не е било взаимно, да, той сега да го изкарва се едно, тя е била лудовлюбената в него. По принцип, да, и като съм гледала някакви филми или пък като съм чела, има много учители, които не знам дали точно се влюбват в учениците си, по-скоро привлича ги невинността, което е много странно според мен. Сега се сещам за сериала да, също. A Teacher. Да. И аз се сещам и ги привлича невинността по някакъв начин. И в един момент, ако не ми се отговоря на чувствата, ти просто откача. Особено при мъжете. Мъжете е малко по... не искам никой да обидя, който слуша. Просто казвам, че мъжете малко по-агресивно подхожда. Егото им се наранява. Да. Възможно е. Нямам кой знае какви наблюдения, освен този сериал, но там беше обратната. Да, там беше обратното, но по принцип мъжете имат по-високо его. Да. Пак казвам, не искам никой да обидя. С издаването на книгата си било ясно, че Ед Илиано иска да придобие популярност, но се спекулира, че просто се е възползвал от тази възможност да направи пари след тази трагедия, което е много долна постъпка и другото, което е, че си доста близък. Не знам в каква форма си бил толкова близък с жертвата, но си бил близък и ако не е истина, както повечето хора смятат, това е много долна постъпка да изкарваш пари, просто е така на гърба, на гърба на хората. И има много хора, които ще страдат, приятелите на Пати, изобщо на всички. Да, и другото, което е, други хора са я познали много добре, но е било малко страх, че някой друг ще каже, това, което пишеш, което се е случило, това, което пишеш, не е изобщо вярно. Той дори да го е страх, нали знаеш, началото като чуят, че излиза някаква такава книга, да речем хората, и всички искат да я купят, защото просто е интересно да прочитат, че той се прави парите. Защото той е използвал точно момента, когато този случай става изключително популярен да го направи това нещо. На сутринта на 9 ноември 1971 година Джон Ли става преди всички останали от семейството да се събудят и отива в офиса си. Отваря счетоводната си книга, където води записките за приходите и разходите и сякаш за последен път да се увери, че е напълно разорен и че няма друг избор, освен да премине към плана си, който с месеци е премислил и организирал в главата си на въпросната гара. И че няма друг избор в живота си, освен да предприеме следващите действия. Винаги имаме избор в живота, само да се включа. Да, със сигурност това не е опция. Да. И вместо да стоиш на гарата, по-скоро можеш да се фаниш на работа.
По принцип, да, каквато и да е, нали, се сещаш, че той може да се хване каквато и да е работа, предполагам. Но... Просто не е искал. Не всяка работа ще поддържа това реноме на бизнесмен, на богат човек. И и може би нямало да може да се носи сакото и вратовръзката. Тут по принцип в случай на моята работа мога да отида с вратовръзка и сако, просто ще изглеждам нелепо. Да, може и да се обаят в полицията. Ако те видят така, ще кажа, нещо е превъртяла играта. Той изчаква децата си да тръгнат на училище и след като чува, че Хелън е вече в кухнята и си прави кафе, отива при нея. Тук правя предупреждение, от тук нещата стават доста неприятни, не съм изпаднала в някакви страшни детайли, но ще се говори за убийства и ако това не е окей за някой, може да пропуснете следващите 10 минути. Готови? Старт! Той се промъква в кухнята при Хелън, без тя даже да го усети, застава зад нея с насочен пистолет, застрелва в главата, хладнокръвно и продължава нататъка, без да му мигне окото. Според мен това, че е започнал първо с нея, е защото той толкова много вече е изпитвал неприязъм и някакъв вид омраза. Добре, окей, супер много те трябва. Защо трябва да продължаваш нататъка? След това, този човек, пак и тя не го заслужава, независимо какво, но защо трябва да продължаваш? Нямам обяснение. Аз имам много въпроси и пак нямам обяснения към тях. В болната му, е просто болна глава, според мен. Продължава нататъка. Качва се при майка си Алма в апартамента на 3-я етаж. Тя го вижда и го поздравява с целувка. Защото така го поздравява всяка сутрин. С целувка. Защото е майка му. Която, както си спомняме, е била супер грижовна. Изключително грижовна, което нали не е било супер голям бонус за него. Защото той е бил в някаква много объркана ситуация с мега строгия си баща и другата крайност майка му е супер грижовна. Но това няма значение. И все пак, това е майка му. Тя не го е дразнила, тя дори му е помогнала. Тя му е помагала в живота за всичко. Нищо подозиращата Алма се обръща с гръб да довърши закуската си. Джон насочва оръжието и я застрелва, докато тя се обръща да си направи тоста. Той и двете ги застрелва в гръб в случая. Да. И двете ги застрелва в гръб, което според мен е било... Не е искал те да видят какво ще се случи. Просто искал да стане изненадващо и да не изпитат нищо. Според мен това е била целта му. Може, и си мислех и за друго нещо, че може би ако ги изненада по този начин, няма как те да има някаква битка, да се предпазят, да гонитба и така нататък. Да, по принцип има логика, да. Оставя тялото на Алма на 3-я етаж, а тялото на Хелън мести балната зала, точно под едно от най-известните неща в тази къща. Това е скайлайта или покривен прозорец, не знам скайлайт дали е правилната дума, покривен прозорец на Тифани, за който се е смятало, че е струва около $100,000. Мисля, че днешни пари $100,000, защото къщата е била 50,000, няма как да е 100,000. Мисля, че на днешни пари ще струва $100,000, но за тогава не съм направила пресмятането, пак не са били малко пари. Да, просто. Което е щяло да му оправи сметките за доста добре, за много време. Добре, и сега ще ме питаш, защо не е продал този Skylight? Защо не е... Да, примерно да го продаде, да пробва, да не е банкротирал. Да. Доста по-късно се разбира, че най-вероятно този прозорец е бил само ефтина имитация на Тифани и не е струвал почти нищо. Но дали Джон го е знаел това нещо? Сега, тук идва въпроса. Дали той е знаел, че това е имитация и ако не е знаел, защо? Защо не го е продал? Ако е мислил, че е истински, защо... Въпросът е дали Джон наистина е смятал, че затъва. Той, че е затъвал. Да. И че по този начин ще посрами семейството или просто е искал да се отърве от тях независимо какви обстоятелства е, какво се случва. Поред мен просто е искал да се отърве. И на мен така ми се струва, че просто му е писнал този живот да се прави на семейен човек. Да. И те почнали всички много да го дразнят. Хелън е болна и му говори глупости, Пати прави глупости, ходи на репетиции в театъра и ще става актриса. Двете момчета, за тях не мога нищо да кажа, но... И сигурно и те са вървили натам, тъй като
в един момент ще станат тинейджери и това подчинение няма да им се струва толкова добро. И общо взето той сега, в това семейство не ми отива на имиджа, който трябва да предам пред хората. Май, взема да ги разкарам. След като безмилостно убива съпругата си и майка си, той се хваща да изчисти, но това се оказва доста изморителна работа и човека решил да си направи сандвич. Да си почине и да си направи сандвич, на лека закуска да си направи, след като убива двама човека от семейството си, които се предполага, нали, слагам го в кавички, че ги е обичал някога. Ако не е сега, някога. Докато чисти кръвта, аз така се представям, изчистил я с белина и просто в един момент той си прави сандвич и около него има някакви парцали с кръв. Така си, не знам защо така си представям сцената, но просто така си я представям. Между другото, ако разгледаш снимките, което не препоръчвам на хората да ги гледат, обаче аз няма как да не ги видя, тъй като проучвам нещата, няма как да не видя някакви неща. Аз не обичам да гледам снимки, но случва се. Нали, попаднах на няколко и едната снимка беше с смивката как е пълна с парцали, кървави парцали вътре. Да, точно и аз те си го представям. Не съм гледала снимки. И по това време той си е седнал на масата и си е хапнал. Тук може да говорим за един истински психопат. Направо ми четеш сценария. Сори. То с път не надничах, от одия надничах. Да. Като един истински психопат, да. Си е направил сандвич човека. По-късно, след като психолози се опитват да диагностицират Лист и да разберат какво по дяволите е сбърканост в този човек, го питат за въпросния сандвич и как изобщо е възможно да яде след това, което е извършил. Той им дава, в кавички съм го сложила, най-логичния отговор. Бях гладен, когато си гладен, си правиш сандвич. Така е. Искам да вметна нещо. Как изобщо си имал стомах след това? Да, заповядай, моля че са. Значи, само да вметна, че ако си спомняте, той е Зодия Дева. Ние девите сме практични хора. Да. Нищо не те спира пред глада. И си практична, добре? Да. И това иска да кажа. Просто сме практични хора и ние имаме план в главата си. Да, плана е, сега ако стане така, че много ужасно, много гладния, ще загубя съзнание и няма да си свърша работа както трябва. За им да ми стане лошо, представяш ли си? Нищо не мога да свърша след това. Обяснявам логиката. След като си хапва сандвича, не е смешно, но е смешно. Не е смешно, но се смеем, защото е просто изрудско. Да. След това отива до банката и изтегля последните спестявания на Алма. Обажда се в училището, за да съобщи, че децата няма да го посещават за известно време, защото се налага да посетят болната майка на Хелън, тяхната друга баба. Джон се е погрижил и предварително да спре доставката на поща, вестници, мляко и всичко, което бива доставено ежедневно или ежеседмично до къщата, за да не събуди съмнения, а и да предотврати влизането в къщата на обирджии. Всичко е прецизно обмислено. Ние си мислим, че човека си е губил времето на гарата. Не, изобщо не си е губил времето. Той е планирал. Точка по точка, секунда по секунда. Как ще се случи всичко на този ден? Ако беше за нещо друго, добра работа. Обаче... Пак да повторя. Дева. Планираме всичко по точка по точка. Да. Малка промяна в плана изнервя Джон. Тя разбира се, че ще го изнервя. Какви промени? Нямате право. Пак се извиняваме, че се смеем, но просто ако я видите лицето, ще разберете. Понякога реагира доста забавно. Добре. Пати се обажда преди да е приключила училище и го моли да я прибере по-рано, защото не се чувства добре. След като паркира колата пред къщата, избързва да влезе преди нея, застава до вратата с заредено оръжие и изчаква там. Тя влиза, затваря входната врата и без да го види, той я застрелва. Фред е убит по същия начин, след като се прибира малко по-късно. Но при Джон младши е различно. Той се прибира, започва да сваля якито си, но нещо го кара да се обърне и в този момент вижда баща си с насочен пистолет и тръгва да бяга. Бащата Джон,
го прострелва първо в гърба. Настига го и го прострелва още 10 пъти, докато Джон младши спира да се движи. Това може би е едно от най-лошите, защото Джон младши е разбирал какво става и на къде води всичко. 35 години по-късно един репортер пита Джон Лист как се е чувствал след убийствата. Джон казва, в кавички, нещо като усещането за празнота останала след секс. What the fuck? Да, и аз това си казах. Какво? Каква празнота? Какъв секс? Да. Ти убиваш хора? Какво? Явно убийството за него е като секс. Не, може ли да значи, че това ти е доставя до някаква степен удоволствие? Ами да, възможно е. Възможно ли е? Да, има много убийци, които го правят това нещо. Убиват и... Да, това е семейството ти. И другото, което е, че ще се оправдаеш по-късно, че го правиш, защото трябва да ги избавиш от срама, а в крайна сметка казваш по-късно, че е чувството, както чувството след секс. Или може би изпитваме различни неща след секс. Да, определено. Може би на него не му е окей. Какво се случва след секс? Да. Не знам. Той мести телата на децата в балната зала и ги поставя в спални чували. След това изрязва лицето си от всяка една снимка, която намира вкъщи. Това е, както кажа, е само една дева му. Не, шегувам се. Не. Не се занимава с такива простоти. Не, толкова предвидлив. Не, аз шегувам се за зодиите, защото... Ние се шегуваме като цяло с зодиите просто. Да, просто се случи така да си една и съща. Да. Гордееш ли се? Не, шегувам се отново. Днеска съм много забавно настроение, извинявам се за което. Ще да отговоря, да, но не знам как ще прозвучи пред хората и за това... Да, в този ужас трябва да има малко хумор, защото е много... Тежко, да. Да, ще ни е трудно. Джон отива в офиса си и написва няколко писма, едно от което е адресирано до пастора на църквата, която посещава. В това писмо той признава, че е убил семейството си, но пише, че е го направил, за да ги отърве от срама, който ще ги последва. Което сега разяснихме, че може би не е така. Само едно нещо искам да цитирам от писмото и това са последните думи, тъй като писмото е доста дълго. Ако ви интересува, може да влезете и да го прочетете, има го навсякъде в онлайн. Според мен тази част е важна. Цялото писмо е много важно, за да разбереш точно за какво става въпрос, но тази част е важна точно защото намесва религията и искам пак да кажа, познавам много хора, които са религиозни, ходят на църква и те са добри хора. Той пише: Бог е простил на всички, ще прости и на мен. Аз искам да попитам, коя точно религия ти казва, да, избий си семейството, ще бъдеш опростен. Да. Това, което нас ни учат, е да можем да прощаваме. Да. И ако хората наистина могат да го направят това нещо и да са с чисто сърце, те са големи хора, наистина. Те са със сигурност по-силни. Аз, ако се случи нещо такова, едва ли бих простила на някого. Да, и аз. Но ако могат да го направят, да, те са по-големи хора от мен, със сигурност. Но това ни учат. Не, че можеш да извършиш нещо и след това ще ти бъде простено. Да, по-скоро по различен начин, но... Защото ако има такава религия, според мен трябва да бъде спряна. Според мен трябва да бъде забранена. Или той просто разбира... Мисля, че Библията, да, той е християнин. Да. Библията по съвсем различен начин. Точно, това е... Не искам да влизам много дълбоко в религията, за да няма обидени, но просто искам да кажа, че много хора интерпретират нещата по различен начин. Само това ще вметна, както с някакви части от мюсюлманските държави. Интерпретират религията и Корана по различен начин, отколкото по принцип е. И за съжаление... Да, не е тема, която съм любопитна да разучавам, така че почти си нямам на идея. Аз бях. Ти беше. Да, и знам, но не искам да навлизам. Да, и за това и не знам, може би някъде в някаква част на някоя книга пише, че ще ти се простят всякакви грехове, ако ходиш редовно на църква, но за мен не е окей. Това не е окей изобщо. То не е толкова да го пише, по-скоро
самия човек как го разбира и няма да влизаме. Добре. Всеки си има неговите си разбирания. Окей. Неговите са извратени според мен, но да. Той остава в къщата до сутринта. На сутринта намаля термостата на отоплението. Ще си помислиш, че искал да предотврати разлагането на телата, което е логично. Да. Постъпките, по които е предприемал, да. Не, всъщност човека се е притеснил да не се спука някоя тръба, което ще предизвика авария и може би ще се наложи някой да влезе в къщата, ако стане много сериозно, което пак, нали, да предотврати влизането в къщата. Той също оставя и радиото включено на станция с класическа музика. Това може би си го спомняте в началото, като влязахме в къщата. Не? Да, аз си го спомням. Да? Добре. Да, спомням си класическата музика. Аз си я спомням и от сериала. Това, ако можеш да си го представиш, е супер бруталната. Крипи. Доста крипи, гледка, да. Качва се на колата си на сутринта рано и тръгва към летището. Там оставя колата си, но стъпките му след това ще бъдат разкрити години по-късно. Дали се е качил на някой самолет, дали изобщо е в страната, това разследващите ще разберат 18 години след това. 18 години, пак ще го повторя. 18 години след това. Но не, искам да кажа само нещо. Не заради лоша работа от страна на полицията. Не защото са неглижирали. Просто защото не са имали почти нищо. Да, той се е изрязал от абсолютно всяка снимка. Да. По-късно ще намерят една. Но това е друг въпрос. Дори те не знаят как изглежда то. Някой може да ти опише, но то не е като да видиш някакъв човек. На 7 декември, 4 седмици по-късно, полицията се отзовава на сигнал на съсед на семейство Лист. Въпросният съсед разказва, че се е озадачил, че за изминалия месец цялото осветление в къщата е работило денонощно, но една по една лампите са започнали да изгарят. Той си е мислил, че всъщност е в къщата, решил, че може би нещо се е случило с нея и може да се е случило нещо в къщата и затова няма кой да й помогне. Да. И ще й трябва помощ. Затова се обажда и в полицията. Също така той казва, че някаква кола, непозната за него, често спира близо до къщата и му се струва съмнителна. Оказва се, че това всъщност е колата на Етилиано, учителят на Пати. Той още в началото, след като му е било съобщено, че Пати ще отсъства от репетиции, се е усъмнил, нещо се случва и решил да намине през къщата. Тъй, както ни помним думите, какво му каза. Тя е предупредила. Няколко пъти е ходил до къщата и даже се е обадил в полицията един път. Но тъй като не е имало нещо, което да изглежда нередно, те са му казали, че всичко е наред и да не се притеснява. Той сте пак е опитал. Той е опитал, да. Дали е така? Не знам. Може би наистина, ако е бил влюбен в нея, на него му е било интересно какво става. Да, възможно. На въпросния ден след репетицията колегите на Пати са започнали да дискутират пред Ед, че са леко притеснени за нея. Тъй като тя винаги, когато е пътувала дори и за кратко време, им е пращала картички, писма, нещо, снимки баш няма Фейсбук. Да. Картички писма. Да. Сега никой от тях не е получавал абсолютно нищо. Някои от тях даже са искали да влязат в къщата, за да проверят дали нещо не се е случило. Но Ед им казва, чакайте малко деца, успокойте се, предполагам. Защото, нали, те са много смели. Искаме да отидем, ще разбием вратата, ще влезем вътре. Той им каза, че това е негова работа и той ще отиде да проверя за какво става въпрос. Полицията отива пред къщата и намира Ед вече там. Той обяснява, че е бил задачен и не само той, от това, че няма никаква следа от Пати за дълго време и решил да намине да види дали изобщо семейство Лист се прибрали от пътуването си. Полицията решава, че е вече нужно да влязат в къщата и да видят какво се случва. Мисля, че в началото разказах първото нещо, което те усещат, полицаите, когато влизат вътре, че къщата не е отоплявана от много време, което е логично, предполагам, за хора, които ще отсъстват и те не са дали някакъв период, за който ще отсъстват. Са спрели парното, може би не са знаели точно кога ще се върнат. Да, това е нормално.
А след това чуват и класическата музика, която върви по радиото. Един от полицаите по-късно казва, че това му се е сторило доста зловещо. Не само на него. Да, той на мен би ми се сторило зловещо. Няма нищо против класическа музика, но влизаш в супер смразяващата тъмна къща и се чува Бетовен. Тун-тун-тун. Като сцена в страшен филм си. Когато започват огледа, всичко изглежда нормално, сякаш от седмици не е живял в къщата, не е бил там. Стига до балната зала, но тъй като там няма осветление в началото, това, което виждат, те си мислят, че са натрупани дрехи в средата на залата. След като пускат осветлението, разбират, че това всъщност са 4 спални чувала. Отварят ги и намират в тези чували телата на Хелън, Пати, Фред и Джон Джуниор. Потресени от откритието си, полицаите се обаждат за подкрепление и веднага започват разследване. Намират и трупа на Алма, оставен на 3-ти етаж. Това не бях го споменала, но всъщност трупа на Алма не е преместен при другите. А защо? Защото е бил прекалено тежък, това го казва Джон. Това е в писмото. Тялото на майка ми е на 3-ти етаж, беше прекалено тежка, за да я преместя. Ага. Имаш ли нужда от толкова много подробности? Като цяло аз, знаеш ли какво искам да знам? Защо са били струпани в балната зала? Ако някъде се чела нещо. Може би там е нямало прозорци, за да могат, освен скайлайт. И е нямало как някой да надникне в къща и да види нещо. Чувак. Така че да, предполагам, че не знам как е разположена къща вътре. Между другото, никога не съм разглеждала. Не знам дали мога да видя къде е по снимки и така нататък. Но да, предполагам, че това е причината. Практична гледна точка отново. Да. Влизат в офиса на Джон Лис, където откриват писмата и без съмнение вече знаят кой е извършителя, но си нямат никаква идея как изглежда, тъй като той е изрязал всяка една снимка с него. Моментално започва издирване, но за съжаление те не могат да дадат на журналистите почти никаква информация за Лис, тъй като уликите им са нищожни. Искам да кажа, че когато намират също така писмата, преди да забравя, те всъщност влизат в офиса, намират бележка, оставена на бюрото, и на тази бележка Джон е написал: има писма в еди кой шкаф на бюрото, само че ключа е еди къде. Разбира се, полицията няма да чака за ключ след това, което са видели вече, и разбиват самия шкаф. И това по-късно се използва в полицията, за да защитят Джон. Как ще го защитя с това нещо? Че писмата не са били... Те са били адресирани за хора, не е трябвало да ги отварят. Намират труповете на себе. Мисля, че това нещо такова може да се игнорира, според мене. Да, аз не знам как работи като цяло съда и съдебната система. Може би си има закон, който да защитава за някакви такива неща, но все пак в такава ситуация може да игнорира, според мен, абсолютно всичко. Защото трябва да се действа бързо. И все пак те са нямали никакви доказателства. Не знам. Трябва по някакъв начин, ти трябва да се опитат да го защитят по някакъв начин. Да, то това е, че трябва да изкарат каквото могат да си измъчат от пръстите, за да могат да го защитят по принцип. Защото той си признал убийството, няма как. Да. В началото са предполагали, че най-вероятно е избягал в Германия заради немските му корени и това, че владее езика добре, но така и не намират нищо, което да го докаже, че реално се е случило това нещо. Само предполагат, през цялото време само предполагат, нямат с какво да свържат. Не е както в момента, това е тъжното. Не знам дали са свързали с немските власти, може и да са го направили, нямам информация, но както знаем, по това време е било трудно да проследят хората, които са пътували, тъй като е имало прекалено много свобода и е нямало толкова много проверки по летищата, както са в момента. Не са се изисквали документи с пръстови отпечатъци и така нататък. Било е още по-лесно да се фалшифицират документи, да промениш името си или снимката на документа за самоличност, и направо е било супер лесно да промениш самата си самоличност. Сега се изискват, нали знаеш, акт за раждане, пръстови отпечатъци, снимате на място, сампъл от косата ти, нещо. Всичко. Мляко, всичко. Всичко се изисква, което е добре. Което е окей. Да, някой ще каже, да, сядам, следят навсякъде и така нататък. Ами по-добре. Честно казано, не знам. Аз съм, след като се занимаваме точно с това нещо,
от някоя гледна точка наистина е по-добре. По-добре, да. Но друга, ако питаш мен, не е толкова добре. Нелегалната част. Звездичка иска да нарушава законите, ми се струва. Тя иска да чувства свободата. Да. Не да нарушава нищо, просто иска да се чувства свободна. Да живея на ръба. Добре. Макар този случай да е бил изключително потресаващ, баща, който избива цялото си семейство и изчезва безследно, не е имал кой знае какво популярност в медиите. След няколко седмици без никакво развитие, вестниците и телевизионните новини спират да излъчват тази история. Полицията няма улики, за които да се хванат, и спират да дават пресконференции и каквато и да е нова информация за случая. И недълго след това, за съжаление, влиза в папките на неразкрити случаи и остава на някой прашен рафт в полицията. За съжаление, да. Има изключително много и фантастични теории какво се е случило с Джон Лист след като изчезва. Една от тях е, че той е така наречения Диби Купър. Известен случай, не го знаеш? Не. Диби Купър е известен случай с похитител на самолет, който прибира $200,000 откуп и успява да избяга след като скача от самолет с парашут. Да, между другото, реална история, не се шегувам. И до ден днешен този човек е мистерия и никой не знае кой всъщност е Диби Купър. Това мисля, че не е реалното му име. Едва ли е реалното му име, той е използвал просто някакво име. Така, когато си е купувал билет, такова име е дал, качил се в самолета. Искам да кажа, че ако ви е интересно, има много информация в интернет, има много видеоклипове в YouTube, има и документален филм в Netflix. Сега всички ще кажат на Мария Netflix-а. Да, то ние с Netflix ние не спряхме с това Netflix. Ами да, какво направя? Аз много си го харесвам. По-скоро, ако ви е интересно, пишете ни, ще да пишем за случая. Да, също така, ако ви е интересно, ние ще проучим, знаем къде да проучваме и откъде да си изкараме добра информация и ще ви го разкажем. Той не е свързан с убийства, но има престъпление. Важното е престъпление, да. Тъй като случаят на Диби Купър съвпада като време с бягството на Джон Лис, много хора смятат, че това е той. Но по-късно Джон отрича да има нещо общо с тази история. Също така и друго нещо, което са го свързвали с Джон Лист, е въпросния парашут. За да скочиш от самолет с парашут, трябва да имаш някакъв вид обучение за това нещо. А Джон Лист е минал обучение в армията. В армията, да. Джон е минал обучение и знае как да... знае какво да прави с парашута. Да, то със сигурност не е лесно. Но, да кажа, в документалния филм въобще името му на Джон не беше вкарано в листа за хора, които може да са Диби Купър. Така че, може би, приликите са доста малко, за да го вкарат в този лист, а този лист имаше поне 10 човека, за които се съмняваха. А какво се случва с Джон през това време? Полицията за този момент абсолютно нищо не знае. Къде, в коя дупка се е скрил този човек? Изпарил ли се? Какво се е случило? А той какво прави в този момент? Значи, включваме с това, че никой не знае какво се случва с него. Да ви разкажа той какво се прави човека. Той започва работа. Между другото, той е хванал влак. Един, втори, автобус. Той просто си оставил колата на летището да заблуди. Да. Доста пресметлив човек. Първо стига до крайпътен хотел, където остава и след това почва работа в ресторант, като готвач. Което е много странно, защото той е счетоводител, той няма опит с готвенето. Но все пак започва. Че представи си каква храна са сервера. Само уметвам. Да, не мога да се представя да седнеш някъде и да знаеш, че Джон Лист си е сготвил тия яйца, примерно. Да, също. Та английска закуска. Не. След прекарва някакво време там и оттам го уволнят, защото е супер бавен. И след това пак хваща влака и отива в Денвър. Между другото, тогава той си е сменил името и новата му самоличност е Боб Пи Кларк. Което име взима като идея. Това е много, много тъпо според мен, което е направил.
е бивш негов съученик. Ага. Да. Ако си смениш самоличността, за никой не може да те открие, защо използваш на някой друг име. Да. Измисли си просто някакво име. Да. А той е използвал Боб П. Кларк. П.Кларк. Да. Не знам. Има някакви работи, дето можеш по-добре да ги измисли, честно казвам. Да, по принцип се предполага, че е пресметлив човек, ама явно на всеки нещо му куца. Да. През 72-а също така, когато се мести в Денвър, той познава с Долорес Мюлър, която е бившата му съпруга. Тя си няма идея. Въобще. На него му трябва жена, явно. Не знам. Да. Те се женят през 1985 година. През това време, между другото, той не гледа да не посещава местата, където преди е ходил, нали, като църкви и така нататък, но идва един момент, в който се успокоява и започва всичко както си е било, както на него се му харесва. Тръгва се на църква, пак започва да е учител в неделно училище и се намира работа като счетоводител. Когато се местят в Вирджиния вече. Те се местят там и започва в малка фирма да работи. Сега не ми казва, че пак е уволнен. Не. Малката фирма. Все още не. Значи през това време той се е опитвал да се намери някаква работа, обаче му е било трудно да се задържи и доста време е бил без работа и парите, които е използвал, били на жена му. Ето пак се връщаме там на същото място. Да. Така, има един много соленен момент. Долорес има приятелка и съседка. Казвам приятелка, защото са били близки до някаква степен. Долорес не е била от хората, които обича много да споделя, но пили са кафе заедно, така нататък. Тази въпросна жена, тя е била по-възрастна, един ден попаднала на статия, където е имало снимка на Джон Лист като военен. И тя се е загледала и си каза, този човек колко много прилича. Много се е усъмнила, изключително много. На Боб. На моя съсед. И много се е чудила дали да каже на Долорес, накрая решила, не трябва да я каже, трябва да я покаже. Обаче Долорес, като я видяла, казала, това не е възможно. И направо го отметнала. Значи тази жена останала с това лошо чувство, разбираш ли? Че не познава я. И почнала да свързва две по две. Разбираш ли? Почнала да свързва нещата, защото религиозен счетоводител много прилича на него. Просто много, много прилики. Обаче Долорес казва, не, това не е възможно, това не е възможно да е моят Бог. Те се местят после във Вирджиния, вече не са в Денвър. Ага. И когато се местят във Вирджиния, живота си е съвсем нормален. Продължава се. Както в Ню Джерси, така и там той си води същия почти начин на живот. Той си е уредил? Да, пак се е уредил, жена му плаща някакви работи. Постоянно къщата е взета с нейни спестявания. Общо взето, той е страхотен човек да направи. Просто и това е, че пак той не вижда, че всичко се повтаря. Което прави абсолютно също, което е правил преди и всъщност това е проблема в цялата ситуация. Той не го вижда това. Той не иска да си признае пред себе, че това е проблема всъщност. Защото пак се повтаря всичко наново. Пак има дразги за пари и така нататък. С Долорес също. Нарцисист, може би. Да, доста голям нарцисист. Той си е. Да, защото няма второ мнение. Абсолютен нарцисист. През 1989 година, 18 години след това, престъплението на Джон Лис беше разказано в предаването на Фокс. Най-търсените в Америка. И това ми е любимата част, между другото. Съдебният художник изработва глинена скулптура на лика на Джон Лист. Или по-скоро как би изглеждал в следващите 18 години. Ага. Той е взел под внимание, супер добър в това, което прави наистина. Той е взел под внимание абсолютно всичко. Тъй като той е работил и с психолог, който го е напътствал, нали, примерно. Джон ми се струва, че никога няма да смени стила на очилата си. Ага. Примерно, тъй като е имал много напрежение в живота си, ще има бръчки около устата, ще е намусен, ще има бръчки или си къде, учите му как ще се и така нататък. И правят една много добра скулптура. Той е имал белег на врата си. Мисля, че рожден белег, което е един голям фактор. Те не са го направили на скулптурата, но се съобщава това нещо в предаването. Преди предаването, може би месец преди това, полицията се е свързала с най-търсените в Америка, с продуцентите.
И ти питала, казала е историята и казали, не, няма да го изучим, това е 18 годишна, нищо не са, може да е умрял човека, няма смисъл. Да, по принцип, да, наистина, защото... Но един от разследващите се среща с водещия. И водещия е супер надъхан. Защото случая е интересен. Да. И е супер надъхан да го направи и го прави. И убеждава продуцентите и го правят. Излъчват предаването, когато спира, направо телефоните гърмят. И това е, че някакви хора почват да си мислят. Да, не, това е моят сет, не, това е човека, с който работя и така нататък. И нали, полицията веднага взема на предвид абсолютно всичко. Отива на много места, за да... Едно обаждане обаче променя всичко. Обажда се въпросната сетка от Денвър. Само, че не се обажда тя. Обажда се сина, защото тя не е можела да го направи. И първо сина й казва. Първо ще получил това за тази информация. Полицайите се казва, нищо няма да получиш. Тя го е принудила отново да се обади и да им каже вече, защото тя наистина смята, че е този човек. Тя е била, още може би от снимката. Тя е била супер сигурна, че е той. Както и да е, полицията, разбира се, обръща внимание и на нея и отиват. Тя им дава новия адрес и отиват на новия адрес, където сварват само Долорес. Е в къщата. Боб и Кларк е на работа. Той е счетоводител. Или може би седи на някоя гара и разлиства вестници и по-не разследва. Не, работил си е човек. Тогава работил е, да. Не, много ма е работил. Боб е работил. Да, и тогава те я питат, нали, показали снимката. Значи, казват, че всъщност са гледали двамата най-търсените в Америка тази вечер, когато са излъчвали точно този епизод с Джон Лист. Някъде четах и друго нещо, че всъщност той тогава е бил на църква с жена си и не са го гледали. Ага, да не се знае. Не се знае, да. Не съм много сигурна какво точно се е случило. Да. Едни пишат едно, други пишат друго, няма значение. В крайна сметка важното е, че са стигнали до него по някакъв начин. Така, първо като отиват пред Долорес и почват да я разпитват. Нали, този човек, познат ли ти е? Тя първо отрича, казва не. Но те казват, нали, този човек е счетоводител. Тя казва, да, има прилика с мъжа ми, наистина. На 1 юни, по-малко от 2 седмици, полицията отива да арестува Боб и Кларк или Джон Лист. В началото влизат в сградата, където работи и питат на рецепцията Боб Кларк дали е тук. Рецепционистката им казва, че не знае къде не е на работното си място и тъкмо като им казва, че не знае къде е, и той слиза от асансьора. И те го хващат точно в фоието. Нали, по бърз поглед им казва, че това всъщност наистина е. Той виждат рождения белег на врата и така нататък. Боб всъщност не е Боб. Боб всъщност не е Боб. Той е арестуван там без никаква съпротива, изключително спокоен и уравновесен. А той просто се е предал. Да, просто се е предал. Но до края той твърди, че е Боб и Кларк. Накрая обаче е изправен в съда пред неопровержими доказателства, включително съвпадения на отпечатъци, тъй като той, както споменах, е дал отпечатъци за оръжие, което не е отишъл да си вземе свидетелството, че може да притежава оръжие. Той дава отпечатъци в полицията. Ага, да. Той не е отишъл да го вземе, но отпечатъци се запазват. И по тези отпечатъци те всъщност го разбират. И също така от военното му досие, както и доказателства, открити на местопрестъплението, той признава истинската си самоличност на 16 февруари 1990 година. Доста време е от него. През това цялото време той каза, че е Боб. Това е точка по въпроса. Независимо, че всичко е било срещу него. Той е твърдял до последно. На 12 април е осъден на 5 обвинения за убийство от първа степен с 5 доживотни присъди с право на отмяна след 75 години. Боб е вече на 64? Нещо такова беше? Да. Той е на 64, още 75 години, докато евентуално може да се обжалва. Едва ли? Едва ли, да, то тези убийства. На 21 март 2008 година Лист умира от осложнение след пневмония,
но никой не е потърсил останките му след това. Да, на някой му трябват останките. Какво се случва с Долорес, между другото? Тя до край не може да повярва. Тя не е знаела, тя си няма абсолютно нищо на представа, че това всъщност мъжа е възможно да... Макар, че не е знаела нищо от миналото му много, това, което той е казал, че жена му е починала и няма деца. Това е знаела тя. Жена му е починала от някаква болест. Тя не е разпитвала кой знае колко много. Много съобразителна жена. Не искала да го нараня с въпросите си. Тя може би е била и до някъде влюбена, да кажем. Може и да е била влюбена. Какво се случва с нея? Не е давала никакви интервюта. Не е искала никой. Между другото е имала разговор с въпросната си съседка. Един вид е обвинила защо го е направила това нещо. Как защо? Е малко странно. Как така защо? Как така защо? Между другото има много жертви, жени по-скоро на серийни убийци или на убийци, които те си остават влюбени и за тях техния мъж не е направил нещо. Както с... Не, той с нея се е държал добре по принцип. Да. Той се е държал много добре с нея. Той купува е всичко, нищо, че е с нейните пари. Купува е абсолютно всичко, дарявал я е с огромно внимание. Постоянно е звънял. Даже имало колежка на Долорес, която казала: ох, надявам се някога имал мъж така, нали, да ме търси постоянно, да пита как съм, така нататък, да ми праща цветя и така нататък. Опила е добре, обгрижвана, личал си, че, нали, той е влюбен в нея. Няма какво да се съмнява, че той може би е психопат. Ти психопатите успяват да се прикриват доста добре. Да. Тъй, че... И особено нарцисистите се прикриват доста добре. Другото интересно е, че тя го е посещавала няколко пъти в затвора, не много често. И той тогава е казал, че трябва да разкаже историята, за да вземе пари. Той човека е мислил за парите. Трябва да направиш нещо, трябва да се подсигуриш, разкажи историята, как се живела с нея, напиши книга или нещо такова, за да можеш да спечелиш пари. Тя не е направила нещо такова, тя изчезва. Не се знае как е живела след това. Може и да се е сменила самоличността също, само и само за да ни я занимават. Да, така, защото ми изглежда, че тя е била много добра жена. Въобще това, което той е причинил на толкова много хора, включително и нея, че е намесил нея и разследващите полицаи, които толкова години не го оставят на мира в този случай. Да. Независимо, че един вид е студен случай, вече никой не обръща внимание. Имало е хора, които все пак ако излезе улика, веднага се тръгвали. Браво на тези хора. Да. И толкова много хора и 18 години се отървал все пак. Имал си още 18 години да живее живот, който не си заслужавал. Да. Въобще. Да, наистина. Приключихме. Приключихме най-седни с него. Много се радвам. Гледайте The Watcher, защото е интересен. Може би ще добиете някаква представа как точно се е случило. Някаква картинка на нещата, макар че, нали, не е самия случай, но има вкаран този случай в The Watcher. И The Watcher самия случай е интересен, така че препоръчвам. Надявам се да имате прекрасен ден и да не сте такъв човек. Да, много се надяваме да не сте такъв човек. Ако имате финансови проблеми, това не е решението. Да, и също така, ако има човек до вас, който е до някаква степен съмнителен, не обръщайте гръб. Да. Сигнализирайте където може. Може да не ви обърнат внимание, но все пак сте се опитали. Да. Може и да ви обърнат внимание. Да. Надявам се да не срещаме такива хора. Да. Но никога не се знае. То всеки изглежда супер нормален. Но никой не може да предположиш, че може да направи нещо такова и те все пак го правят. Как се случва това нещо? Винаги най-нормалните хора не са толкова нормални. Не ми харесва. Аз се смятам за гордо нормален човек. Не, чак така. Да, имам отклонения, но не такива отклонения. Не такива отклонения. Слава Богу. Да, контролирам агресията си и така нататък. Благодаря ви, че не слушахте отново. Надявам се, че е било интересно. И ще се видим... Когато се видим. Следващата седмица, предполагам. Скоро ще се чуем. Няма значение. Може и да не видите.